Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на Петец с Зарко! Вау! Бях забравя какво е. Месеци нещо да заправя, да, а? Но ме радва нещо, което искам да кажа. Благодаря на всичките мили коментари от миналото видео. Наистина беше много мило от ваша страна. Малък апдейт. Вече ги няма, ако не сте. Всичко е наред. Така че... просто... Благодаря ви, много мило. Днешното видео ще ходим да ядем най-ефтината храна. И какво по-хубаво нещо от това да започнем деня ни с Макдоналдс. Нали, в смисъл, какво по-хубаво нещо от това да... Така, един хубав чизбургер. Ма не, всъщност чизбургер е лев 50. Така че не сме сигурни дали ще имаме чизбургер. Не знам, смятаме буквално да отида и да им кажа, хей, искам най-ефтиното нещо от цялото в меню. Нали, разбира се, няма да вземаме само сладолед, защото това е тъпо. Може би ще направим някаква комбинация от 1-2 бургера и картофи, не знам, ще видим. Така че, айде в кола, не, няма да сме с колата днес. Ние ще сме, всъщност, чакам ви там. Хора, това беше плана, бе. Ма няма колела. Чай да видим къде може да има. Здравейте. Ало. Здравейте. Здравейте, искам да попитам къде има колела. На мало има най-близо до вас. Колко колела има там? Три велосипеда. Супер! Много ви благодаря! Дочуване! Чао, чао! Бургас е единственият град, в който можеш да си наймеш велосипед на час. И мисля, че едно левче на час да. Е много яко. Така че, да, както чухме, жената каза, че има на мола. Може би няма да има за всички нас 60 няколко хиляди, но на три велосипеда мисля, че ще можем да се съберем всички, нали? Да, така че да, трябва да отидем до мола. Добре, имаме цели три велосипеда, да се чете 68 хиляди. Между другото, ако искате да ми помогнете да стигнем до 70 хиляди абонати, абонирайте се долу. 5, 6, 6. О, окей, получи ми код. Вашия персонален код е бла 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 бла. 2-2. Yes! Много ясно. А и 7? 7, за да стигнем 70 хиляди. Вашия велосипед. Окей. Сега още 68 хиляди. А, то беше с контра отзад. Алармата за яден. Тук в мола има Макдоналдс, но обаче ние сме решили, че искаме на специфичния Макдоналдс, така че дойдохме до мола да вземем колела и вместо да се качим отиваме на Макдрайва. Yeah. Ама ние ще минем с колелата през Макдрайва? Може. Имаме цяла велоалея за нас. Вижте тази магистрала колко е добра. Епик монтаж. Нау. Ай за чизбурги. Хора, свършени водата. Свършени въздуха. Тук сме в Сахара. Свършени велоалеята. Ако не успея, харесайте видеото. Един лайк е равно на една Сахара. Вече не мога да карам. Бутам с един крак. Напомпаха ми се краката. Седалката ми. Няма ви казвам къде ме е влязла. Магистралата на във въздуха. Ето. Ето там трябва да стигнем. Направо отивам с
камерата на драйвторто с колелото. Не знам, тези хора от Макдоналдс много неща са виждали от мен. Ето го и морето. Ехо, моля да мина с колелото. Добре, окей. Записвам видео. Да, искаш ли да си вътре? Окей. Добре, трябва ми помощ. Искам най-евтиното в менюто. Да. Кое е това? Не, по единични продукти. Добре, ами тогава кое е най-евтиния хамбургер, примерно? Добре, окей, един такъв. Най-евтините картофки. Най-евтиния сос. Или те бяха всичките еднаква цена? Колко стинг са те? А, така, добре. Значи един кетчуп. 80 стинг. Фалит. Добре, може ли тогава един кетчуп? И... Какво има за пиене? Кола, ма малка. Да. Да, много ти благодаря. Чао. Окей. Взехме патката. Отново трябва да изберем от кухите. Не, няма кухи тук, забравяй, че няма кухи, забравяй. Здрасти. Да, благодаря. Чао. Окей. А, отзад идва кола, трябва да тръгвам. Добре. Тъй като ми казаха, че няма... Най-ефтиното меню беше 8 лева. И това не, за мен не беше ефтино. Тук сме, както виждате, така... На бюджет днес. Взех, разбира се, хамбургер. Няма нищо по-хубаво от един обикновен хамбургер. Най-ефтините картофки. Пазарих се за соса. Казаха ми, че има по 1 лев сосове. Не. Взехме за 80 стотинки. Обикновена количка. И всичко това ни струва 7,10. Ей, Зарко едитъра е тук. Исках набързо да се включа и да ви кажа, че 7,10 не е сметката, а 7,10 е рестото. Не знам защо не мога да чета. Но после набързо исках да бъде ясно това и на края на видеото казвам всъщност колко всичко струваше. Така че, да. Чао! Не съм ял хамбургер, не знам колко време. Чисто хамбургер. Няма нищо по-хубаво от един обикновен. Не. Видя нинджата. Поиска да кажа, че няма нищо по-хубаво от един обикновен хамбургер. И също така, ако ви е харесало видеото, не приключваме с видеото, просто е така. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, помагайте ми много. Нарочно погледнах дали някой е правил тази видео идея. Ядем най-евтината храна с 24 часа, никой не е направил. Смятам да хапна хамбургера. Ще да кажа, няма го изям, а ще го изям сигурно. Няма как да го изям. И ще покараме още малко колела. Защото е мега забавното. Ако сте от Бургас и никога не сте взимали взиманите с колелата, са мега забавните. Нищо, че някои от тях са изпочупени. Самото преживяване е яко. И ако идвате в Бургас, ето ви една опция какво да правите. С колело всичко е по-забавно. Също така искам да кажа, че изключително много се вълнувам отново да качу в английския ми YouTube канал. Така че в същия ден, като качвам това видео, ще има и видео там на английски език, така че който от вас иска. Съм изключително благодарен да се абонирате за този канал и за английския канал, за да и от вас, които разберат. Така че, да, ще се видим, като покараме още малко и като е време за обяд. Познайте какво ще ядем за обяд. Палачинки. Не можахме за закуска да ядем палачинки, затова ще ядем за обяд палачинки. И отиваме до Пантастик. Не знам какво да ядем. Там обаче. Не знам, всъщност, какво не знам. Ще е най-ефтината, обаче не знам коя е най-ефтината. И така ли, че трябва ходим до Баба и Дяло. И смятам да им взема една тях. Обаче няма да я взема най-ефтината, разбира се. Ще им взема нещо друго. Но за мен ще взема най-ефтината, която не знам какво е. Сигурно ще е само палачинката и някакви, не знам, никакви не. Добър ден! Здрасти! Трябва ми най-ефтината палачинка. Да.
Добре, дай само смисло. Само смисло? Само повърчинка, само смисло. Какво добавки има и коя не е само за добавка? Шестинки? Да, добре, добавяме масло и бисквит. И също така, коя е най-ефтината, по кой начин откритие? Вода. Вода, да. Айрана колко е? 1,20. Айрана, много я спочвам. Шоколадов шейк. То ме е по-скъпо от палачинката това. Окей, взехме палачинките, 4 палачинки. Най-ефтината, и още 3 за баба и зала и бота. Така че, да, ще се видим за баба и зала. Бле. Това трябва да мирим баба и зала. О, баба! Какво прави да баба? Баба, то детелина ли има това? Всичко. О, значи сега ще берем детелини. А те да, ще търсим детелини. Какво искате от мен? Искам да изядете тия палачинки. Ей, сама набиха. Ей, сама набиха. Яло. Яло, къде си? Яло, ям палачинки за тебе. Ще ме биеш ли? При положение, че си платя. Ето на товаричката. Еми, заповядайте в градината. Хора. Моята палачинка, нямам търпение. Какво? Това е много вкусно. Масло? Това е много вкусно. Много вкусно. Буквално това е вътре. Това е много вкусно. Самата палачинка е много хубава. Би ли си я поръчал пак? Да. Човек, 2,60. Гледаш сега как ще ходят до Фантастик да си поръчат палачинката на Зарко. Да? Това е твоята палачинка. Масло с бисквит? Не, няма да е това моята палачинка. Имам други... други по-хубави комбинации. А? Познато ли бе? Тук има къде да вирей. На тераста няма да има. Разбиваш? Ами, какво? Там беше обяда. Ще се видим по-късно, като е време за вечер. Е, дойде време за вечера. Сега, в принцип, не мога да реша какво. А, е това ще едем. Здравей, трябва ми пица. Най-ефтината и като добавки, смисъл, доплащат ли се или не? Не, просто пица. Не, това е най-ефтината пица, имаме пица на деня, която е 6,50. Yes. Значи имам добавки, няма да е само блат. Окей. Okay. Ето една нормална пица и ето твоята. По принцип аз си поръчвам от Food Panda винаги от тука. От и като си правя, да. И като си ги правя, по принцип взимам, нали, най-голямата с пеперони и така нататък. Сега... Сега да обиеш ли? Та дори не покрива формичката. Да. Аз искам да покажа, че това ти е фитнеса, а ти какво правиш? Това направо е грях, бе. Аз днеска не съм бил там, защото, нали, цял ден снимаме. Але, това е направо... Това е... Това е толкова грешно. Не, благодаря, заповядай. Може ли отгоре капак само, че за вкъщи? Чао, лек ден! Чао! Окей. Взехме пицата, която е супер малката. Не съм ял толкова малка пица никога. Окей. Ето пицичката ни. Нямах опцията, в която да си слагам аз нещата. Тук ми ще малко да чува още. Но, ей, изглежда добре. Първото парче е за вас. Това е много.
Не очаквам да ми хареса, между. В принцип, ям само две пица и това е маргарита и пепперони. Да. Общо днес изхарчихме 1 лев хамбургер, 1 лев картофки, 80 стотинки кетчуп и 1 лев кола. Тоест 3,80 плюс 2,60 за половинката на обяд и 1,20 за ирана. И сега вечера 6,50 ли беше? 6,50 да кажем. Това колко прави? Да, ето толкова прави. Това е доста добра цена за закуска, обяд и вечера, не? Да. Това е много добра. Хора, заповядайте пица. Това беше нашето видео днес. Надявам се да ви е харесало. Натисна от вас, като ви е харесало. Може да натиснете палец нагоре. Ако желаете, абонирайте се. Съм изключително благодарен. Също така, за тези от вас, които искат още контент, може да се абонирате за английския ми канал. Долу ще има линк в описанието за английския канал. Още веднъж, благодаря ви изключително много, че гледахте видеото. Помогнете ми да стигнем до 70 000 абонати и... До скоро. О! И ако стигнем 70 000 абонати, понеже 7 е любимото ми число, ще има спешъл. Така че... До скоро. Peace!